Съществува ли рай? Всичките пъти няма. Търпия. Здравейте, приятели, и добре дошли обратно в The Bulgarian Realities. Аз съм Бубо и в днешният епизод на Паранормално ще направим малко по-различно, а именно ще пробваме нашият нов уред Spirit Box вкъщи, за да видим дали има някакви енергии тук. Този път имаме нов участник в канала. Здравейте! И той ще ни помогне за този епизод. За тези от вас, които не знаят какво е Spirit Box, Spirit Box е паранормално радио, чрез което може да говорим с отвъдното и мъртвите. Това става през белия му шум, който той създава, за да могат те да комуникират с нас и да създават думи и изрази. Също това е втория път, в който пробваме Spirit Box вкъщи. Първи път, като го пробвахме, хванахме адски странни думи, караше ни да ходим в другите стаи. Сега ще видите записа. Приятели, нека да започваме да видим дали ще чуем нещо страшно. Приятели, аз ще чувам всичко през тези слушалки. Моят асистент може да ги чува през Spirit Box-а. Тя ще задава въпросите, аз ще се опитам да отговоря, като чувам от слушалките. Приятели, аз ще записвам с тази камера Spirit Box-а, за да може да се вижда, а през тази камера ще записваме мен. Също съм взел и EMF-а, може пък да отчете нещо. Добре, приятели, започваме. Пускам Spirit Box-а. Здравейте! Има ли някой при нас? Къде се чува? Вика. Здравейте, има ли някой с нас? Колко души сте с нас? Колко души сте сред нас? Има ли някой в апартамента? Здравейте, има ли някой с нас? Здравейте, искам само да ви... Колко души сте сред нас? Вие мъж ли сте? Вие мъж или жена сте? Колко души сте сред нас? В коя стая сте? Познавате ли някой от починалите ни родители? Бихте ли ми казали кой от всички познавате? Познавате ли майка ми? Да. В коя стая сте?
Знаете ли Бубо на колко години е? Не. Не. А знаете ли Бубо къде беше миналата седмица? Знаете ли къде беше Бубо? Знаете ли къде беше Бубо миналата седмица? Можете ли да ми се покажете? Ще ни нараните ли? Опасни ли сте? Как сте починали? Може ли да се доближите до уреда с лампичките? Вярвате ли в Бог? Как изглежда отвъдното? Вие как се казвате? Аз не слушам. Как се казвате? Ще ми се представите ли? Има ли някой с нас? В тази стая, освен аз и момчето, има ли някой? Какво не можете да ми кажете? Вие мъж ли сте? Вие да. А има ли жена при вас? Има ли дама при нас? Вие мъжът как се казвате? Ще може ли се доближите до уреда, който свети в зелено? Приятели, спряхме за малко, че нещо ни стана с телефона, свърши ни паметта. Сега продължаваме отново. Здравейте, има ли някой с нас? Освен аз и момчето, има ли някой с нас? Колко души сте сред нас? Колко души сте сред нас? Бихте ли ви се представили? Наблюдавате ли ни? Може ли да кажете една дума за нас? Съществува ли ада? Има ли някой сред нас? Знаете ли момчето до мен на колко години е? Здравейте, има ли някой с нас? Здравейте! Вие на колко сте години? Как се казвате? Как се казвате? Оплашен ли сте? Има ли някой сред нас? На колко сте години?
сте? Мъж ли сте? Как се казвате? Доближи се до уреда, за да светне повече от зеленото. Можеш ли? Как се казвате? Можеш ли да кажеш няколко думи за нас? Една дума. Съществува ли ада? Съществува ли Съществува ли рай? Съществува ли рай? Всичките са пред. Вие познавате ли някой от починалите ми родители? Вярвате ли в Бог? Искате ли да разговаряте с нас? Господине, вие как се казвате? На колко сте години? Скоро ли сте починал? Скоро ли сте починал? Преди колко години сте починали? Как се казвате? Вие жена ли сте? Мъж ли сте? Преди колко време сте починали? Притеснява ли? Вие как се казвате, госпожо? Дамата, която казва... Дамата, която се отговори, как се казва? Вие познавате ли починалите ми майка и баща? Искате ли да ви задаваме въпроси? Кой сте вие? Има ли някой в апартамента? Къде сте? Как се казвате? Вие виждате ли ни? Изглеждаме ли оплашени? Колко души сте с нас? Как сте починали? Вярвате ли в Бог? Чето, къде беше миналата седмица? Вие познавате ли ни? Искате ли да се представим? Още ли сте тук? Оплашени ли сте? Един много голям пакет. Нас
според вас страшно ли е от вас? Постоянно ли има души в този апартамент? Какво правих днес аз? Сутринта аз какво правих? Искате ли нещо да ми кажете? Може ли се доближите до уреда с лампичките? Дразни ли ви? Искате ли да престана? Искате ли да продължим утре да комуникираме? Утре ще бъдете ли с нас? Примерно на обяд. Приятели, спираме за малко, поне за сега, и смятам да направим още нещо. Видяхте, чуват се доста различни неща. Приятели, прецених да пробваме нещо, а именно да остана сам в стаята с спиритбокса, а именно на тъмно, за да видим какво можем да чуем, като сме сами. Нека да разберем. Здравейте отново, аз съм Було и съм сам тук. Имате ли какво да ми кажете? Може ли да повториш или да се доближиш до... За да разбера, че си тук, може да се доближиш до уреда с лампичките. По този начин ще ми даде знак, че си тук. Колко души сте тук? Сега вече е пълна тъмница тук. Камерата да не ме разпознава. Сам съм тук в тази стая. Може ли да ми кажеш нещо само на мен? Можеш ли да ми се покажеш? Има ли някой? Колко души са тук? Също имам въпрос. В другата стая има ли някой при колегата ми за този епизод? Приятели, видяхте накрая, нямаше някакви много големи моменти, но пък хванахме доста интересни. Пишете ми в коментарите. Скъпи приятели, тук що приключих да обработвам клипчето. Мисля, че се получи доста интересно, имахме доста добри моменти. И ако искате част 2 на Спиритбокса вкъщи, оставете по един мощен лайк и се абонирайте за канала с камбанката. Също ми напишете в коментарите коя да бъде следващата локация, която да посетим. А от мен, чао и ще се видим в следващия епизод.